защитихте обрат, въпреки че не започнахте добре. Как да, ти си този матч? Мисля, че знаеш отбор един доста добър матч. Превъзходихме тотално отбора на Славия и заслужена победа. Не вкарваш много често гол. И това се случва в футбол. Днес доста красиво се случи. И работим на тренировка, получават се на матч. Докъде може да стигне този отбор на Берое? Господин Димитров каза, че има голям потенциал. Мисля, че отбор на Берое е доста боеспособен, събран доста добри футболисти и мисля, че имаме реален шанс за четвърто място. Докато имаме шанс, ще се борим. Благодаря.